Розамунде Пилхер. Навън в бурята. В ролите Аня Антоновиц, Хайо фон Штетен и други. Наистина ли ще вземеш малкия куфър? Да, мамо, за трети път ме питаш, да. Три седмици в Рим. Завиждам ти. Има да се забавлявате. Моля? Скъпа, знаеш как е. Веднъж се живее. Ще пътува с класа си и не отива на ергенско партии. Нали? Забравих на къде бях тръгнал. В избата е пълно с бутилки. Доставката от вино. Ако не бях аз... Без теб съм загинал. Прекрасно, Мерло. Отличен избор. Да, лекарят каза да внимавам. Ще минат часове. Пиши го на сметката, мерси. Добре. Цялото мазе е пълно с вино. Кой ще го пие? Ами Пит. Един ден, като ме няма. Не, не, сега не. Внимавай! Стар глупак! Толкова ли ви пречи колелото? Съжалявам, аз... Аз наистина не го видях. Просто не го видях. Съжалявам. Няма да го карате повече. Ясно ми е. Ще ви закараме у дома. А това... Извинете, ще го натоваря. Няма нужда, да живее наблизо. Сигурна ли сте? Да. Ще поема щетите. Визитката ми. Имаш ли визитки? Да. Госпожица... Хелън Грин. Дантейт. Добре. За да знаете къде да ме намерите, господин Тейт. Не искам да ви задържам с дъщеря ви. Приятен ден. Да. Тя реши, че си дъщеря на татко. И не само тя. Ужас. Няма ли да ми помогнеш? Денят беше прекрасен. Въпреки, че съм стар глупак. О, Боже, не го мислех. Бях шокирана. Просто си носи очилата. Да си виждала сака ми? Още ли си ядосан? Не. Докато жените флиртуват с теб, не си и помисли за старост. Какво значи това? Госпожица Грин без малко да те покани от дома? Не ми се слушат глупости. Аут! Ей, Дан, не започвай пак. Няма аут. Видях го. Трябва ти очила. Ако искаш, вземи моите. По-добре да ослепея. Дали дамата с колелото мисли така? Беше аут. Мъжът ти говори ли за възрастта си? Не, за Хю годините са без значение. Щастливка. Дан ме залива с глупости всеки ден. Момент.
Така. Сега. Е, сама ли си? Да, и така ще си остане. Между другото, аз съм Кейн. А, аз съм Джил. Здравей, Джил. Е, какво ще желаеш? 3 бири, моля. Ще ти ги донеса. Чудесно. Кейн е сърфист. Всеки ден идва тук. За да сваля жени. Не, всъщност не. Пълно е? Да, така е. А сезонът не е започнал. Трябва ми помощ. Робърт, клиентите те чакат. Боже! Нямам нищо против хората. Ами не си казала, не си започнала. Какво правиш? Напускам. Как така, Южна Африка? Търси една винарна в Стеленбош. Пак някой от проектите ти ли? Като гигантската винарна... Винаги съм се интересувал от вина. Умираш от скука, откакто продаде фирмата. Кейт какво каза? Мисля, че е време за нов живот. Ти дори не си я питал. И защо да я питам? Няма смисъл. Пит ще ученик още 2 години, после сме свободни. Да правим каквото решим. Или каквото решиш. Планирай живота си с Кейт. До сега планираш всичко сам за себе си. Кейт ме обича точно такъв. А и тя взе да остарява. Е, как мина мачът? Болят ме костите. Хю не ме пощади. Поне спечели ли? Ха-ха. Бях при Джил. Барът върви добре. Тя ми направи предложение и искам да го обсъдим. Чао, мамо, ще ти се обадя. И да се забавляваш. Добро утро, госпожице Холи. Здравейте. Здравей, Пит. Готов ли си за подвизи? Цяла нощ не е мигнал. За пръв път ще пътува сам, нали? Понякога не мога да повярвам, че вече порасна. Първите 5 години бях сама с него. Жилището беше малко, спяхме в едно легло. Мамо! Да. Тогава... Успех! Чао! Чао, мамо! Благодаря! Хайде, деца, качвайте се! Рим ни чака! Господин Тейт. Госпожице Грин. Каква изненада? Чистите джуджетата си ли? Браво. Обичам изискани мъже. Нося ви нещо. Скошница за покупките ви. Ако пак някой се опита да ви прегази. Не мога да приема колелото. Моето вече е поправено. То е моето извинение. Трябва да го приемете. Господин Тейт, не ме интересува това колело, но мога да изпия чаша чай с вас. Чай? Да, вие сте изискан мъж, при това сте още жив. Благодаря. Е? С удоволствие, но днес не мога. Някой друг път. Добре, ще ви го напомня. Три...
Треска в лимонова панировка с кориандър. Звучи интересно. Така, за предястие супа от червено цвекло с крутони. Ето. Исках да пробвам нещо ново. Благодаря. Надминахте себе си. Цвеклото е пълно с желязо. Помага срещу мускулна треска. Да ви е сладко. Благодаря. Благодаря. Кейт, успя ли да поговориш с Дан за предложението ми? Какво предложение? Джил има нужда от помощник за бара. Идеята не е лоша. Малко разнообразие за Кейт, а и Джил има нужда от помощ в бара. Хубаво. Явно само аз още нищо не знам. Исках да поговорим, но ти заспа. Понеже Хю те победи на тенис. Да. Да. Нека я поговорим до вечера. Да ви е сладко. Какво стана с плана за Южна Африка? Вчера казах на Хю, че си търся винарна. В Южна Африка? Просто идея, нищо особено. Когато Пит стане самостоятелен. Явно само аз нищо не знам. Няма смисъл да говорим за това. Нека вдигнем тост. За прекрасната готвачка. Благодаря. Радвам се, че сте тук. На здраве. На здраве. На здраве. Виното не пасва ли? Сигурен съм, че пасва. Тогава защо пиете вода? Бременни сме. Я пак? Какво? Днес направих точно 3 месеца. И за това ли вечеряме днес? Да. Искахме вие първи да научите. Поздравления! А, да. Най-добрият ти приятел ще става баща. Той не е с ума си. Защо? Извинявай. Не знам какво ти става. Познавам Хю от 40 години. И той никога не е искал да има деца. Сега обаче иска. Ти да не се каниш пак да ядеш? И още питаш. Гладен съм. Не мога да се наям с кориандър и лимонова панировка. Хю вдигна бялото знаме, понеже Джил смята, че в една перфектна връзка трябва да има и деца. Не е ли така? Какво значи това? И ти ли искаш? А ако искам? Стига, Кейт, не може. Защо? Когато детето ни завърши, аз ще съм на 80. Ще бъда старец. Този влак го изтървах. Но аз не съм. Ще ми обясниш ли за какво говорим? За това, че правиш планове. А аз се питам, къде е мястото ми в тях? Какво ще кажеш за предложението? Искаш да работиш в бар ли? Поне ще се занимавам с нещо, ще печеля пари. По цял ден ще те опитват рибари. Точно така. И ще преспя с първия срещнат. Кейт, няма нужда да работиш. Имаме всичко необходимо. Ти имаш всичко необходимо. Ще ти платя двойно, ако и откажеш. Шегуваш се. Хю, аз... Трябва да те питам нещо. Какво? Защо реши, че искаш дете? Понеже сега го решихме. Страх те, че Джил ще те зареже ли? Не. Не исках Джил да е нещастна. Тя няма да ме зареже, обичаме. До кога?
Ами ако се разболееш, ако тялото ти не иска. Говорим за изпускане, за импотентност. Май само теб те е страх. Това са факти, Хю. Жените ни са с 30 години по-млади. Стари сме да си правим илюзии. Кейт няма проблем с възрастта ти. Да, до сега. През цялото време се питам, кога ще й бъда в тежест. Особено сега, когато Пит порасна и тя иска нов живот. Ами ако й преча? Май, трябва да спортуваш повече. Така ще си избиеш глупостите. Хайде. Дан! Е? Какво има? Ще ходим ли на плаж, а после и на обяд? Не, не. Защо не отидеш сама? Ще ми кажеш ли какво се върти из главата ти? Разликата във възрастта ни е проблем. 10 години всичко беше наред. Не те разбирам. Заради жената с колелото ли? Или понеже Хю ще става баща? Или е заради стария глупак? Виждам, че това тук не ти стига. И че търсиш нещо друго. Кейт, ти си млада. Искаш да живееш живота си и имаш право. А ти какво искаш? Искаш да се преместим в Южна Африка ли? Или ще чакаме смъртта да ни навести? Така, за мен няма смисъл. Виж, май наистина си прав. Така няма смисъл. Кейт. Какво правиш? Нали беше сигурен, че е въпрос на време? Искаш да се разделим ли? Защо да се мъчим? Кейт, виж сега, аз все пак те обичам. Това ли е всичко? Къде тръгна? Имаш ли пари? Ще се справя и без теб. Само това мога да ви предложа. Струва ми се подходящо. Тук ще спи синът ми. Ами, ще го наема. Добре. Трябва ми трудов договор за потвърждение, че сте платежоспособна. Препоръка от хазяина ви и предплата от 3 найема. Това е всичко. Нямам. Сама съм с дете и нямам работа. Съжалявам. До сега сте живели при господин Тейт ли? Да. Познавате ли го? Разбира се. Той не може ли да ви стане гарант? Не. Дан няма нищо общо. Предложиха ми работа в бара. Обещавам, че ще си плащам найма. Жилището ми трябва. Моля ви. Окончателно е. Току-що си наех жилище. Изглеждаш спокойна. Няма да лея сълзи от самосъжаление. Трябва да се стегна преди Пит да се върне. Приемам предложението ти. Ако може от днес. Да, но Дан ще ти плаща, нали? Искам да се справя сама. Той ми предложи помощ. Обичаш ли го? Това какво значение има? Защо не поговорите? С него не може да се говори, знаеш го. А може и да не искам. Ще се сдобрите. Млада си, хубава си. Дан може и да е стар, но не е тъп. Ще се върне. Със сигурност.
Пивоварната се обажда в четвъртък. Ще поръчваш бира, колкото ни трябва за седмицата. Поне 6 буренца. Добре. Да. А сега ми направи услуга. Донеси ми ново буренце и смени това тук, че е празно. Да, добре. Ти не дей. Слагаш го горе, трябва да е штрака. Завърташ и го завиваш със сила. Готова си. Ето. Ясно. Можеш да налееш първата си бира. Джон няма бира. Не. Добре. Трябваше да ти го кажа. В началото има доста пяна. Не я сервирай. Чакай. Имам час при гинеколога. Трябва да вървя. Ще се справиш ли? Звучиш като дам. Ще се справи, разбира се. Добре. Ще се справя. Какъв ужас. Какво си направил? Нищо не съм направил. Кейт се изнесе. Да, раздялата е била за добро. Изглеждаш спокоен. Какво искаш да ти кажа? Отговори ми. Какво става? Нищо ми няма. Кейт е... Все тая. Така е по-добре. По-добре ли? Да, разбира се. По-добре ли е да изхвърлиш любовта си? Не съм я изхвърлил. Стига вече. Кейт прие това, което ти не можа. Пример, искаш ли? Джил и модерните им манджи. Искаш паржола, ядеш разни декорации. Няма да стане така. Въпрос на време е да я излъжеш. Помни го. На мен ми е вкусно. Бира! Моля, една бира, моля. Една бира, моля. Разбира се. Колко изпихте? Колко? 3 бири. Бирата преля малката. Кой от вас има пари? Добър ден. Какво обичате? Имате ли риба? Съжалявам, днес сме без готвач. Тогава ми дайте чипс. Ще видя какво мога да открия. Ще намеря нещо. Момент. Здравей. Пак ли вие? Къде е Джил? Сама ли си? Май да. Аз все още съм Кейн. Кейт. Хубаво, здравей, Кейт. Чух какво каза на туристите. Бих могъл да организирам нещо. Какво? Ей, сега идвам. Благодаря. Ето. Благодаря. Нещо друго? Извинявай, че се забавих, но са топли. Откъде ги намери? Рибата е от рибарите, хляба от пекарната, а останалото от градината ми. Не е зле. Работих в Португалия, в един лагер в кухнята. Знам какво е. Така, ето. И каква е цената? Среща с теб. Забрави. Не ми трябва нов проблем. Какво значи това? Изненада. Влизай. Какво значи това? С Дан се разделихме. Какво? Кога? Преди 3 седмици, след като ти замина.
Не исках да съсипвам екскурзията ти, затова не ти казах. Защо се разделихте? Луди ли сте? Не искам. Това е новата ти стая. Още не съм пренесла нещата ти, но се опитах да създам уют. Явно хич не ти пука. Разбира се, че ми пука. Знаеш го. Затова пък живеем точно до пристанището. Ще ходиш на училище пеша. Здравей, Пит. Как беше? Не ме питай. Здравей. Здравей, Кейт. Здравей. Как си? Дойдох за нещата на Пит. После си тръгваме. Спокойно. Да, да. Събрахме нещата горе в коридора са. Какво има? Искаш ли помощ? Майната ви, аз оставам. Не може. Само глупости вършите. Оставам. Това е думата ми. Не, думата ти е при мен. Аз съм ти майка. Вече не съм дете. Не можете да правите каквото си искате. Стига, Пит. Не. Това е думът на Дан. Няма да живееш тук. Добре, добре. Време е да си поемем дъх. Виж, Пит, нямам нищо против да живееш тук. Обаче ти трябва да вземеш решението. Добре. Тогава оставаш тук. Временно. Най-късно след месец ще говорим. Разбрали? Добре. Здравей, Пит. Май трябва да ги подстрижа, нали така? Защо се разделихте? Понякога се случват неща, които и аз не знам. Сега добре ли си? Не, разбира се, че не. Така е по-добре за майка ти. Мама, изгуби всичко. А ти си нещастен. Няма смисъл. Защо не поговорите? Не можеш да съсипеш всичко. Кейт! Каква изненада? Здравей. Ела, заповядай. Момчета, това е Кейт. Здравей, Кейт. На какво дължим честа?
Аз обичам да идвам тук. Благодаря. Никога не съм пробвала. Ами, крайно време е. Виждала ли си делфини? Исках да видя китовете, които минават покрай Корнуъл. Така и не успях. За това се иска време и късмет. Знам. Последния път Пит постъпи в болница заради сливиците си и не можах. Може да успеем заедно. Ще пробваме ли? Защо не? Легни на дъската. Малко по-назад. Перфектно. А сега плувай. Усетиш ли вълната, ръцете до тялото и се изправяш. Господин Тейт, дължите ми чаша чай. Госпожице Грин. Да, аз съм. Нямаше да ви позная без колелото. А да, чай, да. Защо не сега? Съжалявам, тръгнала съм на изложба. Искате ли да дойдете? Не съм подходящо облечен. Освен това мирише на лами. Лами ли гледате? По-скоро алпаки. С по-хубава вълна са, с по-добро качество. Това тук е алпака. Изобщо не сте неподходящо облечен. Четох някъде, че в Лондон си падат по провинциалния вид. Странни хора са творците. Заповядай. Благодаря. Георги, да ти представя господин Тейт. Здравейте. Здравейте. Георги нарисува тази картина. Дарение ли ще правите или и вие сте потърпевш? Или вече забравихте? Благотворителност за болните от Алцхаймер. Вие колекционер ли сте? Не. Той почти ме прегази на пристанището. Да прегази галеристка. И това е изкуство. Галерията ваша ли е? Да, моя е. Аз съм галерист. Хелън е умна и страшно секси. Но не си пада по по-млади мъже, нали се сещате? Георги има въпроси за картината. Ботушите? Откъде ги купихте? Правят ги за овчарите. Алцхаймер не е шега работа. На всеки може да се случи някога. Ще направя дарение. На секундата. Здравей. Здравейте, какво има? Трябва да поговорим.
С бебето всичко наред ли? Да, да, спокойно. Лекарят каза само да се щадя. Работата идва в повече. С Хю много мислихме и стигнахме до заключението, че... Трябва да затворим бара. Съжаляваме. Работата ти харесва. И парите ти трябват. Аз имам приятел, който си търси секретарка и... Мога да работя сама, докато се роди бебето. Джил иска да се грижи за детето поне 3 години. Те са важни. Мога да поема бара завинаги. Ти се справяш чудесно. Да, наистина. Рисковано е да имаш бар. Без финансова помощ от Хю нямаше да оцелея. Искам да опитам. Няма какво да губя. Да. Да. Да, да, да. Ставаш все по-добър. И ти не си зле. Искаш ли да победиш веднъж? Няма нужда. Следващия път ще играя с очила. Само да ги открия. Забавлява ли се? И друго ли има? Момент. Това е учителката ти. Да, госпожица Дю. Май Рим не ти харесва особено. Тя е на всяка снимка. Нали нищо не виждаше? Само съм късоглед. Отивам в кухнята. Може да си намери очилата. Нещо за пиене? Да, може. Британска фондация Алцхаймер. Ужас. Още една игра. После отивам при животните. Къде бяха? Ето там. А да, на масата. Съвсем бях забравил. Голям съм забравен. Какво има? Страх ли те? Не. Хайде. Имате ли семейство? Да, имам 2 деца. Живеят в Лондон при баща си. Разведени сме. Съжалявам. Няма защо да съжалявате. Добре съм. Не ви ли е тъжно, че децата живеят далеч от вас? Радвам се, че успяват. Би било хубаво да са наблизо. Като дъщеря ви и внука ви. За Кейт ли говорите? Тя не ми е дъщеря. Така ли? Не, тя е... Беше ми партньор в живота. Пити е син. Разделихме се. Това не е ли върхът? Появиха се пред обектива на Кейн. Ти май се забавляваш с Кейн. Това упрек ли е? Не. Не, радвам се, че си щастлива. Георги каза, че не си падаш по млади мъже. Да, така е. И защо не? И аз съм била на 30 и беше прекрасно. Но днес... Днес ми е по-хубаво. Искам партньор на моите години. Някой, който изживява същото. Благодаря. Явно имаш нужда от здрав мъж. От кого? Ти нали ще учиш красавици и на сърф? Днес ще помогна на една такава. Чакай. А, ясно. Първо работата. И още работа.
Пак ли ще ядем говеждо? Само ти не харесваш говеждото ми. Това е стара ирландска рецепта. Да, знам, че е стара, но не искам да я ям всеки ден. Ако искаш нещо специално, иди при Хю и Джил. Ще ме закараш ли? Къде? Исках да изненадам мама, забрави ли? А, да. Нормално ли е все да забравяш? Ако си толкова зает, да. Няма проблем, ще те закарам. Така ли? Ще дойдеш ли с мен? Не, трябва да свърша нещо. Така, това е. Навън е чисто. Всичко е тук, благодаря. Каква ми е наградата? Една бира ще стигне ли? Две? Знаеш, че вече съм сама. Ако не ти харесва, ще спра. Тук ли? Защо не? Няма ли да се качиш? Не, ще дойда да те взема след 3 часа. Добре. Той с план ли работи или просто рисува каквото му падне? Георги направи чудесни изложби в Лондон. Картините му се радват на интерес. Но той не издържа на натиска и се покри. Живя сам известно време. Нека позная. И така полудя. Не... Просто не издържа на натиска, на който го подложиха. Или поне така го възприе. Темата май ти е позната. Коя? Погрешни очаквания. Това как ти хрумна? Ти си преуспяващ бизнесмен и после изведнъж продаваш всичко. Да, но не се покрих. Дойде в Корнуол. Живееш в къща насред нищото. Значи, лудият ти художник и аз си приличаме. Може би. Дан! Здравей, Пит. Вие да не се скарахте. Просто карай. Улова днес бива ли го, Джон? Ти какво разбираш от улов?
На трета маса искат меню. Ти нали си бил готвач? Ще ме ангажираш ли? Ще се справиш ли? Разбира се. А би ли искал? Да, искам. Тинейджер, който пропуска закуската с майка си. Да, но той не си вдига телефона, не отговаря на съобщенията ми. Пит не е такъв. Да, именно. За това има обяснение. Може да е влюбен. Той има ли приятелка? Ако знаех. А ти да не си влюбена? Аз да съм влюбена. Имам жилище, бар. Имам нов живот. И един секси сърфист. Вие заедно ли сте? Не знам. Той е различен от Дан. Не ми е познато. Той липсва ли ти? Разбира се. Всеки ден. Но каква полза? Животът продължава. Какво значи това? Аз съм прагматичка. Аз съм разумната. От теб се иска да си влюбена. Да. Ема, ще ги вземеш ли? Здравей. Здравей. Това ли са ти съквартирантите? Да, това са моите алпаки. Извинявай. Алпаки, Хелън. Хелън, алпаки. Приятно ми е. Нося ти нещо. Да, пасва. Да, отива ти. Защо ми подаряваш нещо ценно? Само ти я заемам, трябва ти време. Помисли дали я искаш. Дан, не ми трябва любовник или приятел, нито пък забавление. Искам душите ни да се докоснат. Искам теб. Извинявай. Хю. Дископатия ли? Не. Не. Не, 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 ще дойда. Няма проблем. Моят приятел не е на себе си. Йога за бременни. Съжалявам. Защо не легнеш на дивана? Не, остави. Трябва ли да ходиш с гумени бутуши по килима, а? Нали знаеш, че дископатията се дължи на прекомерен стрес? Да не си специалист по психосоматика. Май бащинството взерът идва в повече. Ти си безнадежден идиот. Поне знам кога да се правя на маймуна. Никога не съм бил толкова гаден. Хю, аз съм ти приятел. Затова ти казвам истината. Затова сме приятели. Не искаш ли възглавница? Знаеш ли, че Кейтс има гадже? Някакъв сърфист на 25. Доста мислих дали да ти кажа. Приятелите са за това. Не ми казвай, че не ти пука. Тя има право. Свободна е да прави каквото пожелае. Наистина си идиот. Насам, моля. Ето го и пациентът. Така, и сьомгата. Това е. Доста риба е. Господин Мартин я поръча. Плаща се на края на месеца, нали? Такава е оговорката. Thank
Благодаря. Къде се губиш? Днес докараха рибата. Сериозно ли? Днес ли? Поръчал си я за днес. Извинявай, забравих за поръчката. Следващия път ще я обсъдим. Това е доста риба. Не се притеснявай. Утре е събота и ще е пълно. Кейн, аз си тръгвам. После ще се видим. Да. Още ли си ядосана? Не знам дали да се захващам с теб. 100%. Ще продадем рибата. Обещавам. Миричка, животът е див и романтичен. Стига да искаме. Вземи си нещо за пиене. Аз ще потърся някое местенце. Мислиш, че е тук ли? Всеки петък е тук. Бенжи така каза. Виж, човече, трябва да й кажеш. Сега или никога? Лична карта. В колата е. И къде е тя? Вкъщи. Не карам като пия. Сега или никога. Здравей, ти как влезе тук? Заради вас съм тук, госпожице Дю. Искате ли да ме целунете? Пит, аз съм ти учителка. Пит? Пит? Шардонето е фантастично. Не знаех, че в Южна Африка има такива вина. Това е долината на лозята и розите. Ясно. Аз се мислех за експерт. Изненадвате ме, госпожице Грин. Пит! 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 Кейт? Дан! Да си виждал, Пит. Обаждал ли ти се? Не. Здравейте. Не, закарах го в града и той излезе с приятели. Искаше да спи при теб. Нищо не ми е казал. Какво е станало? Защо го търсиш? Получи се неловка ситуация преди малко. Той избяга, притеснявам се. Тогава го потърсете. Върви. Всичко е наред. Хайде, колата не е далеч. Може да е взел такси. Или да си дойде с Ник. Какво търси в този клуб? Той е на 15. Пит! Пит, тук ли си? Защо не вдигаш? Изчезвай. Пит, не може така.
Не искам да ви виждам. Съжалявам. Май, няма смисъл. Ако искаш да поговориш, ние сме долу. Кейн, трябваше да си тръгна. После ще ти обясня. Извинявай. Чао. Танцувала си със собствения си син ли? Не беше чак толкова зле, но въпреки това беше странно. Не знаех, че пиете влюбен в учителката си. Защо не? Заради годините ли? Тя му е учителка. Така е в любовта. Значи си знаел? Досещах се. И не ми каза. Това са мъжки разговори. Имам чувството, че го губя. Май го губим и двамата. Това жената с колелото ли беше? Хелън, да. Госпожица Грин. А вие да не би... Това какво те засяга? Ти взе да се натискаш с онзи. Дръж се прилично. Така е. Тя спа с онзи. Видях ви да се натискате. Стига, Пит. Бяха като разгонени зайци. Стига вече. Тръгваме си. Веднага. Тръгвай. Нямаш право. Напротив, има. Ще живееш при мен. Пит, забрави си закуската. Знам, че си ядосан. Всичко съсипа. Дай ми шанс, моля те. Няма. Не ми се живее в тази кутийка. Новото ти гадже тук ли ще е? Кейн не е мое гадже. Ти си най-важният мъж в живота ми. Не ме карай да живея тук. Разделени сте. Изненадан ли си, че тя си взе сина? Не. Не очаквах да ми липсва толкова. Той ли? Да. А, Кейт, тя липсва ли ти? Държа на мнението си. Ние с нея постъпихме правилно. Не те питах това. Да. Да, и тя ми липсва. Но аз се радвам на живота си. Били сте заедно 10 години. Възпитали сте си нея. Не може да го забравиш лесно. Не, не. Но животът не спира до тук. Не. Питам се, къде са гостите? Пълна скъп, нали? Днес няма да дойде никой. Всички са на регатата. На регатата ли? Да. Най-голямото парти в сезона. О, не. Днес ли е? Значи няма да видим жив човек тук. И ти забрави, нали? Да, съвсем не помислих за регатата. И ти не се сети. При целия този стрес... И какво ще правя с рибата? Аз не ям риба. Супер. Можеш да я изпържиш.
Тя е от вчера. Да, докарали се я вчера, но кой знае кога е ловена. Не. Изхвърляте я. Ти каза, че това е най-добрият търговец. Да, да беше питала мен. Като не е прясна, няма да я платим. Ние ли? Теб измамиха. Ти ще я платиш. Здравейте. Дан. Здравей, Кейт. Моето вино не става за изисканото ти непце. Кафе? Да, може. Благодаря. Е? Дойдох да видя как е пит. Ще се оправи. Минава през труден период. Да, аз съм виновен. За всичко. Самокритичен си. Мислих доста време. Много... много тъпо се получи. И го осъзна чак сега. Последните седмици се промених. И аз? Съзряхме изведнъж. Радвам се, че новият ти живот върви по план и намери човек, с когото да си щастлива. И аз... аз срещнах някого и... трябва да си говорим честно и открито. Най-важното е, че пиете добре. Ще ти преведа 10 000 паунда за пит и за бара. Не ти искам парите. Искам да ви помагам и да съм част от живота ви. С пари? Трябваше да помислиш по-добре. Не разбирам, Кейт. Какво? Познавам те. Виждам, че си много по-добре. Не ме познаваш. Нищо не знаеш за мен. Иначе нямаше да говориш глупости. Трябва да се погрижа за бара. До всички приятели на спорта и природата, днес е денят. Днес ще видите как китовете плуват край Корнуол. Кой знае кога пак ще ги видим толкова отблизо. Кейн! Дърпай! Китовете идват! Какво? Идват! За какво говориш? Пали лодката, искам да ги видя. Не, моторът не е наред. Трябва да го проверя. Няма да ги пропусна. Не мога да те спра, нали? Ела с мен. Хайде. Слава Богу, че всичко е наред. Какво? Моля?
Какво щастие! Хубаво е, че отново сме заедно, нали? Да, така е. Искаш ли? Не, благодаря. Хелън е прекрасна жена. Щастливец си. Добре ти действа, вижда се. Да, чувствам се наистина щастлив. Много щастлив. Кейт, не ти ли липса? Понякога. Бях при нея в бара. Много е добре, явно прогнозата ми ще се сбъдне. Да. Сега е твой ред. Как си? Какво става с бебето? Расте и хубаве. Не можеш да си представиш какво е. Първите снимки на видеозона. Малкото сърчице. Това е. Ние сме щастливи. Най-вече защото толкова време се мъчихме. Така ли? Не знаех. Колко време? 8 години. Моля? 8 години. 8? Затова и не казахме на никого. Дан, детето не е от мен. Пробвахме по всички начини, но... И тогава взехме крайното решение. Ясно. С спермодонор ли е? Не. Джил се възползва от услугите на своя съученик. Не мога да повярвам аз. Не, няма проблем, няма проблем. Не исках Джил да се лишава от нещо. Ти си знаел. Знаел си, че тя... Да. Кейт, не дей. Моторът не е наред. Да се връщаме. Къде са проклетите китове? Не знам. Я да видя. Май бензинът свърши. Резервоарът е пълен. От мотора е. От дяволите. Телефонът ми е в колата. Да. А моят е на плажа. Няма как да се върнем с гребане. Течението ще ни завлече. И какво ще правим? Без паника. Доскоро. Доскоро. Всичко добро. Да. Чао и лек път. За какво се ядосваш? Двамата ще имат дете. Болни мозъци. Понеже Джил е спала с друг мъж ли? Не, че Хю се унижава заради жена си. И с какво се унижил? Направил го от любов. От любов към нея. Хю ти даде урок по любов, а? Истинската любов е такава. Не съм съгласен. Не знаеш за какво говоря, нали? Извинявай. Пит. Да. Знаеш ли къде е мама? Няма я в бара, не е и вкъщи. Това нищо не значи. Имахме оговорка. Тя не дойде и не си вдига телефона. Добре, стой там. Идвам. Не мога да го поправя. И сега? Не знам. Имах оговорка с Пит. Ще се притесни. Все ще измисли нещо. Каква идиотка съм. Исках да видя китовете на всяка цена. Каква глупост. И да имам бар. Точно аз. Не послушах Джил. Тихо, Кейт.
Чуваш ли? Китовете. Значи не можете да се свържете с бившата си приятелка и новия й приятел. Така ли? Да, ще ви обясня. Имахме оговорка и тя не дойде. Не в стила й. Мама изчезна. Защо седите тук? Трябва да минат 3 дни. Знаем. Нещо е станало. Познавам жена си. Бившата? Да. Благодаря. Хайде, пийте, ела. Ако не се върне до утре, елате пак. Нищо ново. Закуска. Не съм гладен. Хайде. Трябва да се храниш. Добро утро от прекрасния Корнуол. Тази нощ пред очите ни се разкри невероятен спектакъл. Китовете минаха. Беше изключително красиво. Не ми вдига. Може би бягат от бурята, която се очаква да удари днес. Метеоролозите говорят дори за торнадо. И китовете го усещат, скъпи приятели. Майка ти винаги искала да види китовете. Веднъж ги пропусна заради мен. Така ми каза. Видях я на плажа при сърфистите до една малка лодка. Излязла е с нея ли? Не е изключено. Съжалявам. Жаден съм. И аз. Пийт се обадил в полицията. Ще ни намерят. С тази лодка в морето ли? Ти вярваш ли си? Виж какво се задава. Идва буря. Мама искаше да види китовете. Нещо е станало. Тя е точна. Съжалявам. На мен не ми се отива при Господ. Отивам да изпия една бира. Барът не работи. Тук става дума за Кейт. Тя изчезна. Кейт ли? Да, Кейт Холи. Барът е нейн. Сигурно не е сама. Приятелят е с нея. Лодката му я няма. Проверихме. Под дяволите. Да вървим. Щом е в морето, положението е сериозно. Няма я. Никъде. Течението ги отнесло навътре. Прието, момчета, край. Трябва да се връщаме. Какво? И дума да не става. Ще си имаме неприятности.
Морето е спокойно. Да, така е преди буря. Прекалено дори. Трябва да опитаме пак. Кейт няма шанс. Помощ! Помощ! Говори Делта Браво 117. Тук бушува ураган. Моторът не работи. Позиция 50 градуса. Момчета, да се връщаме. Още малко. Съжалявам. Не можем да зарежем, Кейт. Не можем да се върнем. Не можем да се върнем. Не можем да се върнем. Ето я. Тя е. Там е. Джон. Ето я. Виждам я, Джон. Къде? Къде? Ти си луд. Няма никой. Ей, махни се оттам. Чули, престани. Отвори вратата. Чуваш ли? Какво? Звучи като мотор. Там. Махни се от штурвала. Престани. Ето я. Там. Там. Виждам я. Мамо. Там. Пред нас е. Да. От дяволите. Хайде. Излез от там. Къде? Идиот. Точно пред нас. Там. Мамо. Помощ. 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 Насам. Кейт. Дан. Мамо. Аз съм виновен за всичко, Кейт. Не си виновна. Нито ти, нито младостта ти. Нито старостта ми. Аз съм проблемът. Страх ме беше. Мислих, че не отговарям на изискванията ти. Винаги съм го мислил. Дан? В кухнята... Ето го, моят герой. Да ти приличам на герой. За онези, които знаят, що е храброст, си герой. Стар съм за това. Там в морето за това ли мисли? Едва ли? Излезе в бурята заради Кейт, без да се замислиш. Понеже я обичаш. И винаги ще я обичаш. И то безусловно. Хелън. Дан, и двамата знаем, че е така. Душите ни няма да се докоснат, понеже твоята е при Кейт. Кейт! Как си? Стоплих се. И не си жаден? Какво има? Ще ходим ли на плажа? Или в бара? По-добре е вече да не се виждаме. Нима? Да, така мисля. Ние двамата не си подхождаме. Е, разкара ли гаджето? Той прекали с романтиката. Краката. Сега можеш да се събереш с Дан. Едва ли. Не мога да ви разбера. Какво не разбираш? Как можа да го зарежеш в това състояние? В какво състояние?
Нали знаеш, тази болест Алцхаймер. Затова все забравя. Нищо не знам за това. Видях документите от клиниката. Защо те отпрати, а? Той те обича. Не иска да ти е в тежест. Мамо! Мамо! Ехо! Ехо! Дан, какво правиш навън? Бях тръгнал към теб. Забравих да заредя. Забрави ли? Да. Ще ме закараш ли до бензиностанцията? Да. Кейт? Трябваше да ми кажеш истината. Каква истина? Какво? Нямаше да си тръгна, ако знаех, че си с Алцхаймер. Да, но, Кейт... Няма значение, Дан. И двамата сбъркахме. Ти си любовта на живота ми. Искам да съм до теб, каквото и да става. Кой ти каза, че съм с Алцхаймер? Хюли? Пит е видял документите от клиниката. Кейт, сега трябва да си силна. Пит е намерил информацията на фондацията за Алцхаймер. Аз им направих дарение. Благотворителност. Напълно здрав съм. Да не говорим за това. Другото, което каза, е интересно. Чух нещо за любовта на живота ти. Може ли да оставя тубата? Благодаря, мамо. Моля. Майка ти е страхотна. Барът процъфтява. И не само Барт. Яденето е готово. Най-добрата ирландска кухня в Англия. Чао. Чао. Така, всичко е наред. Какъв ден само. Да, гордея се с теб. Знам, и аз със себе си. Господин Тейт, ще се ожениш ли за мен? Разбира се, че ще се ожени за теб.
Това е Хю. Хю, какво ново? Така... Хайде. Хю пак оплеска нещата. Ролите звучиха артистите. Даниела Йорданова, Дилма Карталска, Таня Димитрова, Росен Плосков, Илиан Пенев, Константин Лунгов. Преводач – Майя Мавродиева. Тон режисьор – Димитър Кукушев. Режисьор на дублажа – Димитър Кръстев.